Здравейте, приятели! Искаме да ви покажем, че с малко чиния вода и с една салфетка какво ще стане. Сега гледайте. Простаняваш се из цялата хартия. Деца, какво ще стане, ако продължи да се отсвети? Вижте, деца, хартията продължава и продължава, докато не се отсвети цялата. Искате ли това да ви се случи? Затова коментирайте, моя хубав опит. И ви казвам, опитайте се вие. Гледайте сега, както потопиме с един маркер вътре в водата. И се получава от маркера по вода. Правите точици. Вижте, деца. И почвате да си рисувате. Ей, листа се отцветил. Какво ще стане? Ако направим черна водата. Свършихме, деца. Огъваме салфетката към другата част. И тя също става така. Вижте, деца. Сега край на видеото. Ако искате, се абонирайте и оставете сърца в коментара.